Анбоксинг на японския екопрах за пране от пречистен магнезий TerraWash плюс MG. Ето в каква малка и семпла кутийка идва той, но нека видим какво има в нея. Ето го и сашето с магнезиевите гранулки, предпазна опаковка, за да не се увреди при транспорта. Сашето е малко, в бяла текстилна турбичка, а в нея са магнезиевите гранулки. С това саше японците, а и много хора по света перат. Но как се пере с магнезий? Иновативното тук е как японците са намерили начин магнезият да влиза в контакт с водата и да я прави алкална с pH около 10,30. Отделят се мехурчета водород, а водните молекули, обичайно групирани в големи формации, се разделят на по-малки и така с лекота минават през нишките на тъканите. И така магнезият пере.